Здравейте, казвам се Радостин Стоичев и съм професионален треньор по волейбол в Италия. В кариерата си като създател и треньор съм печелил първенствата и националните купи в 5 различни държави. 3 пъти съм европейски клубен шампион и 4 пъти световен. Спечелих също така и 4 пъти първенството на Италия, което продължава да се счита за най-трудното в света. Това зад мен е моят офис. В този офис всяка неделя влизат приблизително 6000 души. Те идват тук с очаквания и моята работа е да ги оправдая. Затова още преди години осъзнах, че ми трябва система от принципи и работни процеси, които да ми гарантират изграждането на успешен отбор или продукт. На подобни форуми в чужбина срещнах много интересни хора и разбрах едно нещо. Те нямат проблем нито да задават въпросите, нито да отговарят на тях. Това ги прави успешни, защото съзнанието им е отворено. Те искат да се учат, те искат да напредват и те искат да имат резултати. Прочетох много и опитах най-различни неща, но най-ценното научих от практиката на успелите хора. Не ме е срам да питам и да се уча. Затова ви предлагам заедно в майсторските класове на Moving Forward by Design да зададем правилните въпроси и да намерим верните отговори. А месец по-късно да се срещнем и да разберем дали сме успели да ги приложим в практиката.